ciupite konie na pojma pasa, tutti libe na fidania, ja kakana zupaj libe boso. 30 години музика, вдъхновение, всеотдайност, постоянство и професионализъм. 30 години посветени на българския фолклор. 30 години детска вокална група Медени звънчета прославя училище Митрополит Авксентий Велешки, Самоков и страната ни. Има една магия, която е съхранила древния дух по нашите земи, която ни е запазила като народ през бурните дни на хилядолетната ни история. Една магия, която е жива и днес. Магията на българския фолклор. Невероятно е докосването до тази магия в песните на децата от детска вокална група Медени звънчета. В детските души са посети семената на народната песен от ръководителя на групата, госпожа Даниела Георгиева. През 1991 година се създават музикалните паралелки в училище. Към тях се сформира и вокална група, която изпълнява детски и училищни песни. 2 години по-късно, през 1993-1994 година, се ражда идеята вокалната група да изпълнява фолклорни песни, аранжирани от учителя по музика Георги Георгиев. Фолклорът е неоценимо богатство за българина. За някои той е традиция, за други професия, но независимо под каква форма съществува, той продължава да живее като необходимост, съчетана с нашата съвременност. Даниела Георгиева е класически музикант, но тя открива красотата на автентични фолклор и започва да го изучава задълбочено. В началото децата в групата изучават шопски песни. Първоначално изпълняват по-бързи песни, като постепенно обогатяват репертуара си с бавни песни с много провиквания и богата орнаментика. Опънато като конец. Пак от това место. Китени и... Георгиева черпи опит от жените от самоковските села. Записва и нотира техните песни, а учениците ги повтарят и усвояват. Така успява да приобщи децата към самобитните самоковски песни със сложен, автентичен воглас. Училищното ръководство осигурява благоприятни условия за творческа работа и изяви на вокалната група. Фолклорът е на почит в училище Митрополит Авксентий Велешки. Залага се на задълбоченото му изучаване в часовете по музика, усвояване на правилно звукоизвличане и характерното открито пеене. Групата разполага със собствени носии, изработени по автентични образци, декорирани с интересни дантели и шевици. Многобройни са наградите от различни фолклорни фестивали и конкурси. Медали, купи и грамоти са завоювани от националните конкурси Пиленце пее, Път към славата, Орфеево изворче, Млади фолклорни таланти, Орфеева дарба, Златен извор, Рожен. От Международен младежки фестивал Фолклор без граници, Международен конкурс Палталия, Международен фолклорен фестивал Италианска магия в град Римини, Италия, Международен детски етнофестивал Децата на Балканите с духовност в Европа. Участие в концерти, записи за Българско национално радио, участие в телевизионни предавания. Вече 30 години самоковските медени звънчета ни даряват с красотата на народните песни от самоковския край. Народната музика звучи непреходно, завладява сърцето.
до свидания, я гагана, зупини бе босо. Когато се основа детска група Медени звънчета, аз не знаех какво мога да очаквам като резултати, като развитие. Но самите ученици, които идваха в групата, годините, които натрупах като опит, като знания, ми дадоха една много правилна насока, която е печеливша, смятам аз, тъй като съхранението на автентичния фолклор е нещо, което трябва да предаваме на поколенията и то да живее. Дами и господа, започва тържественият концерт 30 години детска вокална група Медени звънчета с ръководител Даниела Георгиева. Ekite ni svato
30 години детска вокална група Медени звънчета. Юбилей, който празнуваме не само защото разказваме историята на една детска вокална група към училище, а и защото искаме да ви кажем колко голямо беше нейното влияние върху целия училищен живот. Всяка нота, всеки тон, всяка песен, която изпяха момичетата от детска вокална група Медени звънчета, е една разказана история, една предадена легенда, фолклор, душевно богатство на българина, красотата на един живот. Даниела Георгиева, учителят по музика, ръководителят на детска вокална група Медени звънчета. Тя е огън и страст към музиката. Тя научи и ръководи своите момичета не само да бъдат уникални изпълнители на народни песни, не само публиката възторжено да ръкопляска на техните изпълнения, тя ги научи и на това да бъдат дисциплинирани, да работят в екип, да работят и да имат приемственост. И това е най-голямото достоинство на един голям професионалист, на един голям музикален педагог, какъвто е тя, Даниела Георгиева. Надявам се и в следващите години детската вокална група да има своите успехи, да има своите радости, да има своето вдъхновение. И да се казва, че основно училище Митрополит Аксенти Велички има памет, има гордост и има дела за показване. Господь с тобой.
Познавам детска вокална група Медени звънчета от няколко години. Буквално мога да кажа, че винаги съм се възхищавал на онова, което правят. Независимо дали пеят на сцена, дали участват в конкурс или дали са идвали при нас в Българска национална телевизия в предаването Идинашенската музика. Това, което ги откроява от останалите детски вокални групи е, че те изпълняват старинен песенен фолклор от своя регион, в случая от Самоковския край. Това са много интересни и много характерни песни. Те не могат да се изпълняват от който и да е. И за да изпееш един вид такъв песен на старинна фолклорна култура, се иска много любов и много познания, а особено в днешно време изследване на тази старинна песенна тъкан. Участвам в много конкурси като жури, съм наблюдавал детски вокални групи. Мога да кажа, че Медени звънчета се открояват от останалите, защото те имат един свой специфичен облик, който се дължи основно на този прекрасен старинен двуглас, който изпълняват. Днес всички пеят всичко и се търси една по-комерциална посока в изявите, независимо дали те са сценични, звукозаписни, медийни, няма значение какви са, те не правят това. И това е прекрасно и похвално, защото трябва да продължи тази традиция. Трябва да се представят тези песни. А те са много специфични и като звукоизвличане, и като секунди, като двуглас. Това, особено за един млад човек, роден в други условия, е страшно трудно. Но те го правят забележително добре. Последния път ги чух тук в София на един фестивал. Продължават тази традиция да пеят старите песни и то да ги пеят добре, да ги пеят стилно, да ги представят в цялото им съвършенство и блясък. Пожелавам им да продължават това, защото в днешното сложно комерциално време, на други стандарти, на други ценности, това си е цяла мисия, цяло служение на една такава прекрасна кауза, каквато е нашата старинна фолклорна музикална култура. Пожелавам им да продължават, да не губят дух и самочувствие, защото имат основания да имат много високо самочувствие за това, което правят. Пожелавам и на тях, и на тяхната прекрасна ръководителка и педагог Даниела Георгиева още много успехи, още много творчески висоти.
Изключително съм щастлива и за мен е чест и гордост, че в навечерието на 30-та годишнина от основаването на прекрасната ученическа група Медени звънчета с ръководител Даниела Георгиева, мога да я приветствам и да изкажа своето възхищение от педагогическата й работа. Мога да кажа, че тя наистина е образцов човек по отношение на професионализма. Не случайно състава на госпожа Георгиева, те нямат втора награда, винаги са само с първа и изключително високи и призове в различни конкурси. Също така, най-вече което на мене ми прави изключително впечатление, че тя успява да внуши на децата любов, уважение към старинния самоковски двуглас, който никак не е лесен и е уникален за този район. Аз такъв състав и такава педагогическа работа, и то с ученици, не отбрани деца чрез конкурс в различни формации, не съм срещал в моята така музикантска и журналистическа работа. Какво да пожелая на госпожа Георгиева? Пожелавам още такива педагози по музика в България, за да издигнат наистина нивото. Защото България е известна и у нас, и по света с изключителните музикални таланти. Така че пожелавам на добър час и още много, много, много успехи на госпожа Даниела Георгиева, на нейните медени звънчета, децата, учениците. И още веднъж моя поклон и възхищение от човека, педагога, музиканта Даниела Георгиева. Na
И не напразно една от голямите традиции, която сега се чества, това е 30 годишнината от Медени звънчета. Едно хубаво хорово изпълнение на учениците от основно училище Аксенти Велешки. Едни ученици, които печелят международни награди от международни фестивали в Италия. Едни ученици, които печелят наградите на най-престижния конкурс Път към славата, чието патрон съм аз и вече 25 години се провежда този конкурс. Това са и едни деца в този състав Медени звънчета, които запазват именно това провлачено двугласово пеене по нашия Самоковски регион. Искам безкрайно много да благодаря на Даниела Георгиева, ръководител на Медени звънчета, на целия екип, защото когато отидат на състезания по певчески умения в Италия, където също участват децата от Път към славата, трябва човек да изпита гордостта от това, че тези малки изпълнители имат дарби, таланти, които са формирани не само в семейството, но са доразвити от учителите от основно училище Аксенти Велешки. Ето защо аз честита този 30 годишен юбилей. Пожелавам на екипа, на госпожа Коцева, на всички деца много здраве, много успехи и всички ние трябва да се гордеем с това, което има по нашите самоковски земи и това, което ние ще оставим за бъдещото поколение, което ще работи с най-високите информационни технологии и ще се състезава с изкуствения интелект. На добър час!
Ой, погледай я,
Те не са за първи път пред нас и не за първи път доказват това, на което са способни. Не говоря само за децата, защото талантливи деца има навсякъде, но когато педагога е на място, който успява да обедини и амбициите на родителите и желанията на децата, тогава вече се получава тази хубава симбиоза и това наистина качествено показване и тръгване по пътя на славата. Аз много съм щастлива, че има такива ансамбли, които поддържат точно българското, точно автентичното, които не се плъзгат по комерциалното само. Искат да покажат това, което е било и което ще бъде и което ще пребъде. В нашия конкурс първо място не взема всеки. И за това те наистина трябва да се гордеят със своето постижение, защото вие самите знаете какви капацитети са при нас журито и особено пък и не са свързани по никакъв начин с участващите в нашите конкурси, което говори за тяхната безпристрастност, освен за високия професионализъм. Така че, мили медени звънчета, 30 години са прекрасна възраст за едно голямо съзряване и усещане на значимостта на българския фолклор. Бъдете поне още 3 пъти по 30 и специални благодарности на вашия педагог Даниела Георгиева, защото без такива хора няма как да просъществувате. Така че бъдете всички, и родители, и община зад нея, за да можете наистина да пръскате светлината на нашето, българското творчество. Благодаря ви много. Bele si trăne copalolele, bele si trăne copalo. Ozolide de bucelele, ozolide de bucele. Bele si trăne copalolele, bele si trăne copalo. Momce puneia odășelele, momce puneia odășele.
Постой, почекай, девойче, леле, постой, почекай, девойче. Момче по нея одеше, леле, постой, почекай, девойче, леле, постой, почекай, девойче. Постой, почекай, девойче, леле, постой, почекай, девойче. Да береш ръне по-доле, леле, да береш ръне по-доле. Като седиш кинокинче, сербес, девойче, като седиш
Рибари, стари другари, кротко веслайте крайчето, да не ми прайте бранови, бранови, ръцете да си отморам. Лихни да кайче веслаше в Охридското езеро. Дивко си песна беше, била на платно белеше. Лихни го, моме лихни го, ако ти прайме бранови, со весло ке ги скротиме, скротиме, со любов ке те гледаме. Лихни да кайче веслаше в Охридското езеро. Дивко си песна пеше, била на платно белеше. Лихни да кайче веслаше в Охридското езеро. Дивко си песна пеше, била на платно белеше. Не сакам да ги скротите, не сакам да ме гледате. Јас сакам мирно езеро, езеро, душата да си отморам. Изключително впечатляваща е работата на Даниела Георгиева. Много отдавна сме се запознали с нея. Аз като жури, тя като музикант, като диригент на този прекрасен хор Медени звънчета, град Самоков. Веднага правиш впечатление със своята тогавашна изява, когато за първи път ги чух, с интонация, с мелодична линия, с дъхове, с високо, изключително високо, почти професионално ниво. Това, че сега Медени звънчета пеят автентичен фолклор и че е по-лесно, аз казвам не е по-лесно. Това е диафоничното пеене, е много трудно пеене. То може да се направи само от деца или по-възрастни, които имат изключително здрава интонация, изключителна дисциплинираност, за да могат да репетират и на всяка репетиция да се изграждат все по-високо и по-високо. Мога само да им пожелая много успехи, да бъдат здрави всички. Всяко едно поколение, което идва в училище, в Сенти и Велишки, да бъдат все по-талантливи, така все да слушат госпожа Даниела Георгиева. Даниела Георгиева
Бъди здрава, бъди все така амбициозна, все така раздавай своя талант и обич на своите деца. Честит празник! Налили се на тел паднало.
детски дадох име, да пораснеш славен мъж. В съня си се усмихваш, чиста ангелска душа, а в умручетата стискаш силен дух за свобода. С най-хубавото име нарекохме те сине, на Свети Димитър, християнски покровител. Бог да те закриля от зло и немотия, животи дълги дни да те благослови. Първи зъбки, първи думи, първи стъпки, първи грях. И ще минеш много друми, и ще видиш много свят. Обичта ми ще те гре, дето да си по света. Песента ми ще живее в теб, дете на любовта. С най-хубавото име нарекохме те сине, на Свети Димитър, християнски покровител. Бог да те закриля от зло и немотия, животи дълги дни да те благослови. покровител, Бог да те закриля от зло и немотия, животи дълги дни, да те благослови, да те благослови. Привет и добре дошли на всички гости на този музикален спектакъл. Аз съм Габи и вероятно някои от вас ме познават като Габи Даганова или Габи дето пее. Аз вече изпълнявам една малко по-различна житейска роля, а именно тази на Габи Вежанска. Но по-важното днес е, че имам привилегията да се нарека ученичка на госпожа Даниела Георгиева и да бъда част от магията, която тя създава с детска вокална група Медени звънчета. Детска вокална група Медени звънчета. Знаете ли колко пъти съм притаявала дъх зад кулисите, чакайки да обявят нашето излизане? Представете си тишина и всички погледи вперени в един човек. В нея. А тя като с невидими нишки държи гласовете ни и препускаме заедно в синхрон към един магичен свят.
този мистериозен свят на българската автентична песен. Повярвайте ми, такъв мощен заряд носи това преживяване, че наистина не може да се сравни с нищо друго. И все пак най-ценното остава невидимо за очите. И то е времето, което сме прекарали заедно. За да научим една песен, да се синхронизираме, за да пеем като един. Тогава именно сме научили едни от най-ценните уроци в живота. Смело мога да твърдя, че сме ги научили именно от госпожа Георгиева. Труд, упоритост, дисциплина, отдаденост – това са едни от най-важните качества, които помагат във всяка една житейска ситуация. Ще си позволя да благодаря от името на всички докоснали се до вокалната група. Госпожо, благодарим ви от сърце за емоциите, за преживяванията, за вкуса към живота, който ни помогнахте да изградим. И най-вече за уроците, които са основополагащи в изграждането на една личност. Макар да не съм с вас цяло, въпреки че знаете колко много исках да участвам и колко развълнувана бях, когато ми се обадихте, аз съм с вас духом. Ето защо ще си позволя да изпея една мъничка част от една моя любима песен, която ме връща с носталгия към най-хубавите ми ученически години, прекарани в най-хубавото училище Митрополит Аксенти Велешки. Песента звучи така. И ще си позволя да споделя, че в скоро време ще я изпълнявам все по-често. Слънчице мило мамино, я изгрей, слънце, я изгрей. Сутринта рано в неделя, да огреш слънчице. Бащини двори широки и три табора високи. Бащини двори широки и три табора високи. Благодаря ви. Дами и господа, моля ви, силни аплодисменти за госпожа Даниела Георгиева. Обичам ви, госпожо. Слънчице мило, мами,
camino bastini rasti vorove i trita bora visoki В живота си имах два повратни момента, които пряко отговарят на българската поговорка "всяко зло за добро". И първият е пряко свързан с вокална група Медени звънчета. На 6 годишна възраст започнах да свиря на пиано класическа музика под вещо ръководство на майка ми, която е завършила пиано в Русенското музикално училище и академията в Пловдив. Естествено, моят път мислих, че ще бъде единствено само свързан с пианото и се готвих да кандидатствам след 7-ми клас в музикалното училище Любомир Пипков в София, за което ходих на уроци в продължение на 2-3 години в София. И може би месец преди изпитите, преподавателката ми каза, че няма смисъл да кандидатствам. И пред мен стоеше дилемата на къде от тук нататък, къде да продължа. Успоредно с пианото, аз бях един от първите випускници, които участваха в вокалната група. И всъщност покрай нея аз опознах народната музика. Тогава, въпреки че мои преподаватели по математика, по английски ми казаха, нали, да продължа нещо различно от музиката, аз избрах музиката, може би точно заради вокалната група. Записах народно пеене и към момента смея да твърда, че съм направил, може би, правилния избор. Тогава не ми се е виждал правилен, но към момента съм много горда с това, че извървях този път с народната песен и то благодарение на участието си във вокалната група. И най-интересното е, че когато исках да кандидатствам като ученичка в музикалното училище, не посмях и не го направих, а към днешна дата съм вече 15 години преподавател в същото това музикално училище по народно пеене. Така че за мен вокалната група изигра основополагаща роля за моята бъдеща професия. Rosa verde, presta
По случай юбилея на Медени звънчета по решение на Общински съвет Даниела Георгиева е удостоена с грамота, почетен плакет и парична премия от 2000 лева. Отличията й връчиха кметът инженер Джоргов и председателят на Общински съвет Мая Христева. Каквото и да кажа, ще бъде малко. За мен е важно да засвидетелстваме уважение на хората, посветили живота си на професията, които прославят името на общината. Защото медените звънчета са един от символите на общината и това се дължи в голяма степен на Даниела Георгиева, каза инженер Джоргов. Все така ни карайте да се гордеем с вас, бъдете здрави и ви желаем още успехи. С тези думи госпожа Христева връчи отличието от името на Общински съвет. Аз съм щастлив човек, защото работя това, което обичам, това, което мога и което харесвам. Щастлив човек съм, защото имам тези прекрасни момичета, които със своето трудолюбие, всеотдайност и талант успяват да превземат всички сцени, на които се явяват. Развълнувано сподели Даниела Георгиева. Поздравявам детска вокална група Медени звънчета с 30 годишния им юбилей. Наистина продължавайте да правите това, което правите през тези 30 години, да прославяте нашата община и където и да участвате в конкурси, в състезания, да се представяте по същия начин, да печелите призови места. Позволете ми да поздравя и госпожа Даниела Георгиева, без която успехите през последните години нямаше да бъдат такива, каквито са. Пожелавам ви и за напред да прославяте както общината, така и държавата ни във всички международни конкурси, които участват. Здраве,
30 години детска вокална група Медени звънчета при основно училище Митрополит Аксенти Велешки. Години на труд и напрежение, но и на удоволствие и удовлетворение, както и на радост и гордост от постигнатите резултати. Благодаря ви, момичета, за вашата всеотдайност, постоянство и отговорност. Благодаря на всички, които намерихте начин да дойдете от различни градове, където учите, работите и живеете. И на вас, които дойдохте от чужбина, за да подготвим този юбилеен концерт. Благодаря и на моето семейство, което е тук и ме подкрепя. Благодаря и на ръководството на нашето училище в лицето на госпожа Ирена Коцева, директор на Митрополит Аксенти Велешки, на Елина Даганова, Ани Манова и всички колеги за помощта, както и на канал Рила за подготвеният видеоматериал. Благодаря и на кмета на община Самоков, господин Ангел Джоргов, за високото отличие, с което ме отличи. Благодаря на вас, публиката, че отново сте тук и напълнихте салона на читалище паметник Отец Паисий. Всички участници ще получат юбилеен вестник и флаш-карта с запис на днешния концерт. А той ще завърши с химна на нашето училище Митрополит Аксенти Велешки.